всякакви процеси, които до сега сме си представили от създаване на документи или творене, или проучвания. Всеки един процес, в който имаме обработка или повторими процеси, става по-бърз и става чрез употребата на изкуствен интелект. Автоматизацията с изкуствен интелект придава една гъвкавост на процеса. Тоест, изведнъж, вместо да сме в един влак, ние се возим в едно такси с един професионален шофьор, който знае къде, откъде да мине, как да мине, по какъв маршрут, и всъщност се адаптира към средата около него. Определено усещам как ти дава ефективност този инструмент и виждаш как би направил това проучване за няколко часа, а пък всъщност за 2 минути получаваш информация и знаеш какво да правиш вече. Малък екип може да работи като доста по-голямо с AI инструменти и всъщност да става по-конкурентен и същевременно супер компактен. По-добре е да започнем с внимателна но употреба на AI и да се запознаем с възможностите, отколкото изцяло да пропуснем тази възможност и да оставим конкуренцията да ни изпревари. Здравейте! Вие сте с Технически погледнато, подкастът, в който дискутираме горещите теми от света на технологиите. Аз съм Майя Бойчева. Освен на сайта zonefortech.bg, може да ни гледате и слушате в всички популярни платформи. А ако не искате да изпуснете интересен епизод и интересна тема, абонирайте се за канала ни в YouTube. Защо точно сега е моментът за изкуствен интелект? Това е темата на днешния ни епизод, който се излъчва със съдействието на Крайон, а наши гости са Александър Саат, консултант модерно работно място в Крайон, и Димитър Михайлов, системен администратор в EVN България. Да. Преди време анализаторите от Gartner прогнозираха, че до 2026 година над 80% от компаниите в световен мащаб ще използват генеративен изкуствен интелект. И това е напълно обяснимо, като се има предвид, че продуктивността на разработчиците, например, нараства с над 50% точно заради използването на такъв тип инструменти. Според доклада «Бъдещето на професионалистите» на Thomson Reuters, до 2029 година изкуственият интелект ще спестява на експертите до 12 часа седмично. Кои са бизнес секторите, които вече усещат ефекта от използването на изкуствен интелект? В какво всъщност помага той и как компаниите могат да оптимизират бизнеса си чрез изкуствен интелект? Все въпроси, на които ще търсим отговори днес с Александър и Димитър. Здравейте и благодаря, че приехте поканата ни да гостувате в подкаста Технически погледнато. И ние много благодарим, за нас е удоволствие и се надявам, че ще се получи много интересна дискусия. Да започнем така. Какво означава оптимизиране на бизнеса чрез изкуствен интелект? Как се случва? Това споменах го и в моето интро. Александър, може би с теб? Да, честно казано, поглеждайки и от моя опит, и от моите перспективи, работата с клиенти, виждаме няколко интересни неща, които се случват. Изкуственият интелект оптимизира бизнеса, подобрявайки всъщност, или създава така наречения augmentation, или увеличаване на ефекта в различни сфери на бизнеса. Най-вече, когато говорим за ефективност, да речем. Всякакви процеси, които до сега сме си представили от създаване на документи, или творене, или проучвания. Всеки един процес, в който имаме обработка на данни или повторими процеси, става по-бърз и става по-добър чрез употребата на изкуствен интелект. Но ефективността, в смисъл, тя е едно от нещата, които се случват. Друго интересно нещо е прозренията, които може да получим, използвайки изкуствен интелект. Защото той може да прерови много информация, може да прерови информация в интернет, и в документи, и да ни позволи да намерим данни или корелации за някакви процеси, за които дори не сме и подозирали. И мисля, че друго нещо, което и аз съм забелязал, в определени сектори води до иновации. Защото изкуственият интелект твори, създава, дава ни идеи и може да
различни процеси, дори като един брейнсторминг, като една сесия, нали, брейнсторминг сесия, може да я съкрати до няколко минути, да ни даде страхотни идеи, които после ние като един екип от специалисти може да използваме за, нали, развитието на, знам ли, определен продукт, процес в организацията. Така че в много, може да кажем, че изкуствен интелект изцяло променя начинът, по който се работи в много индустрии. Понеже Митко тук е, нали, от компания, която е в нали, сектор, свързан с енергетиката, електричество. Представете си как изведнъж при появата при създаването на електричеството, нали, употребата на електричеството, изведнъж, нали, няма сектор, в който електричеството да не навлезе, да не промени начина, по който хората работят. Това се случва реално с изкуственият интелект. Той започва да навлиза навсякъде и да променя начина, по който работим. Да, се определям като, може би, като аналогията с калкулатора. Тоест, ти можеш да си направиш изчисленията абсолютно самостоятелно на ръка и може да допуснеш и доста грешки, но с един такъв инструмент може да ти помогне да направиш нещо, което ти така или иначе си свикнал да правиш и да го повтаряш многократно, но доста по-точно и доста по-бързо. И другото нещо, което си говорихме, е, че във времето с все повече навлизането, ако ти не използваш този инструмент, ти можеш да останеш вече неактуален. Защото всички хора около теб ще се справят много по-бързо. А кои са бизнес секторите, индустриите, които вече се възползват от изкуствен интелект и които реално оптимизират процесите си? Честно казано, нали, аз мисля, че няма сектор в момента, или поне в който и ние работим, в който да не се използва по един или по друг начин изкуствен интелект. Да речем професионални услуги, нали, ако се замислим. Дори аз като консултант много често ежедневно използвам изкуствен интелект и между другото тази статистика, която спомена за 12 часа седмично спестени, аз мога да кажа, че в моята работа имам седмици, в които може би над 20 часа имам спестени при работата си с изкуствен интелект. Нали? И това нещо се отразява, защото мога да освободя време за личностно развитие, за учене, за повече срещи, комуникация с клиенти. Но разбира се, ако се замислим, адвокати, счетоводители, маркетолози, дори в области като здравеопазване, изкуствен интелект също се използва не само административно, но и за диагностика. Навсякъде, където трябва да правиш някакво проучване и трябва да събереш много така информация за кратко време от различни източници, може да ти я синтезира и ти да подбереш това, което ти трябва, може да провериш все пак това, което ти е казал, дали на линковете отговаря на истината, и това спестява много време, защото много бързо може да ти даде общ поглед на темата, за която опиташ. Абсолютно. Тоест, дали се занимаваме с проучвания или, между другото, много актуален пример, дори специалисти, които работят на борсата и търгуват с акции, използват изкуствен интелект за ежеседмични пазарни проучвания, нали, проверка на усещанията на пазара. Неща, които биха отнели часове, нали, ако не и дни да бъдат събрани като информация. Това може да се случва на регулярна база. Така че в много сектори наблюдаваме навлизането на изкуствения интелект. Конкретно в енергетиката? Все още така ние сме малко по-предпазливи и така все пак откриваме нови полета и приложения, но това, което, тъй като аз съм системен администратор и нашата роля е така малко да помагаме на колегите да използват инструменти, но пък и да ги предпазваме от различни такива места, където може нещо да сбъркат, така че ние винаги се стремим да ги обучаваме за това какви са добрите практики, как да използват софтуер, който ние имаме абонамент за него, което е по-важно. И общо взето, в енергетиката също може да се използва за откриване на различни повторяеми събития, които има някаква значимост, която, да кажем, може да пропуснеш, ако си твърде засипан от информация. Да кажем, един AI инструмент може да ти намери определена патърн, нали? Някаква модел на случване, което тогава чак да ти направи впечатление, да.
В кои процеси в организацията може да се използват инструменти с изкуствения интелект? От собствената си работа мога да ви кажа. Например, тъй като всеки ден има различни задачи, за които се изисква да направя някакво кратко проучване. И откривам всъщност, че е много по-лесно да задам въпроса и да кажа какво искам да постигна. И то да ми каже, нали, ето това са 3 стъпки, ето ти източниците. И тъй като един от добрите съвети за работа с AI е винаги да проверяваме информацията, да не се доверяваме сляпо. Веднъж така на мен се случи, че ми каза смеляно какво да направя за този проблем. И всъщност аз като ми се стори съмнително и го проверих, се оказа след 1 час проучване, стигнах до абсолютно същия извод, но поне бях сигурен в това, което правя. Така че да. Александър, в кои процеси може да се използва изкуствения интелект? Кои процеси могат да се оптимизират вътре в организацията? Примерно човешки ресурси, кои сектори в отделения в организацията? Нещо, което много често се случва, нали, когато имаме такива AI работилници с клиенти. Едно от базовите неща, да речем, човешки ресурси. Целият процес, да речем, по наемане на нови служители. Като се започне от, да речем, трудова характеристика, провеждане на интервюта, скрининг на CV-тата, извличане на това кой кандидат, да речем, ще отговаря на определени изисквания, като образование или опит и така нататък. Разбира се, в финанси, където нали, може да се обработват автоматично фактури, нали, или други финансови документи, или въвеждане на данни в CRM системи, нали, които могат автоматично да бъдат добавени. Във всички области реално, във всички основни отдели на една организация може да бъде използван. Маркетинг, за проучване или за създаване на някаква кампания. AI може да измисли може би 30 слогана различни за някаква маркетинг кампания и въпрос на вече маркетинг екипа да прецени как да комбинира тези идеи, как да ги направи релевантни за това, което целим да постигнем. Нали, но отново много спестено време. Тук се връщаме на предната мисъл, че на практика може да ти предложи някакви идеи, които ти нямаше да се сетиш иначе, но всъщност ти така да си подбереш това, което като и бърз брейнсторм ти направи. И в крайна сметка, нали, специалистите в конкретна област, дали да речем, че са маркетинг или финанси или прависти, които искат да прегледат някои договори, може да искат да проверят, отговаря ли някакви последни промени в законодателството. Дори за тях нали, цялото това спестено време, то се отразява от една гледна точка, но и тук много разчитаме на техния професионализъм и на техните знания. Защото този готов резултат, нали, няма как да го използваме сляпо, без да бъдем, нали, експерти в нашата област. Да, но ако ти посочи някакъв конкретен проблем, който е забелязал, ти веднага можеш да се фокусираш и само да потвърдиш, което иначе би могло да пропуснеш, че се е случило. Абсолютно. В общественото пространство се завъртят термина автоматизация чрез изкуствен интелект. Знаеме автоматизацията, стандартната, общоприетата, какво представлява. По какво се различава тази автоматизация чрез изкуствен интелект от стандартната? Нека да си го представим по този начин. Стандартната автоматизация е като един влак, който ни води от гара А до гара Б, С и така нататък. Имаме си дефинирани правила, по които се движи. Автоматизацията с изкуствен интелект придава една гъвкавост на процеса. Тоест, изведнъж, вместо да сме в един влак, ние се возим в едно такси с един професионален шофьор, който знае къде, от кога, нали, откъде да мине, как да мине, по какъв маршрут, нали, и всъщност се адаптира към средата около него. Така че, да речем, ако си го представим с една електронна поща, пристигат имейли. Обикновената автоматизация ще каже имейл с файл от еди кой си клиент, прати го в някаква папка. Но автоматизация чрез AI може да провери съдържанието наистина и да излезе, че това е спешен имейл, в който аз трябва да прегледам един договор и да дам някаква обратна връзка или да дам някакво одобрение и AI да ми създаде една задачка, нали, с конкретен краен срок и това нещо, което иначе бих пропуснал. Така че автоматизация чрез AI може във всеки един процес да влезе и всъщност реално все едно имаме един човек до нас или един стажант, който прави едни проверки за нас и ни помага да си свършим по-бързо работата.
Адаптира се към... Да, защото AI моделите те са тренирани върху огромно количество информация и на практика с един модел ти взимаш целият този опит наведнъж и го прилагаш върху даден проблем, като това, което Алекс каза за имейлите. Тоест, не просто фиксирани правила от подател тема, препрати го там, ами всъщност анализирай съдържанието и тогава реши какво да правиш с него. Да. Тоест тук реално говорим точно за интелект, нали? За разлика от стандартната автоматизация. Пример, който я дам реален, нали, с AI чатбот, който, нали, сме разработили, сме приложили в една организация, който се занимава с обработка на запитвания от потребители с технически проблеми. Този чатбот, вместо да ме насочи директно към, знам ли, създаване на тикет или да ми предложи някакви конкретни стъпки, той се адаптира спрямо това, което му казвам. Ако отворя съвсем различна тема, ще се обърне към мен съвсем по-човешки, ще ми каже, аз не отговарям, нали, за подобни теми. Но ако, да речем, имам нужда да си сменя компютъра, той ще ме пита защо, какво се е случило, какво не работи, ще ми предложи решения и накрая ще ме пита, потвърждаваш ли? Аз знам, че това е хардуерен проблем. Директно няма да ме пита какъв ти е проблема, хардуерен ли е. Не, ще каже, ти имаш хардуерен проблем. Добре, искаш ли да ти отворя един тикет сега с нашите колеги от IT? Да, отвори ми тикет. Добре, отварям тикет. Готово. Нали, той разсъждава върху комуникацията, която провеждаме. Така че това е много голяма разлика. И страничният ефект е, че междувременно събира цялата информация, която би била необходима на колегите от IT отдела, пък да ти разрешат проблема, защото много често в тикетите не се съдържа това, което нас ни интересува. Ни трябва да се обадим, да питаме, да съберем още информация, пък така, че с един комуникацията. Естествен разговор, то и даже систематизира. Абсолютно. Взима ли решение? Тоест, има ли един такъв момент на взимане на решение? Подпомага ли взимането на решение? Той самия не взима решението, това е ясно, но подпомага ли взимането на решение? Подпомага и то в различни области. В случая, нали, в този случай, който описах, да речем, подпомага вземане на решения от вече служителите, които разглеждат случаите, нали, в крайна сметка. Но иначе може да подпомогне и самият потребител, който, водейки разговора, насочва бота към определени решения. Но дали някъде ще вземе решения, между другото, това зависи от начина, по който ние го инструктираме. Тоест може някъде да му кажем, ако това се случи, направо вземе ето това решение. Действай в тази посока. Така че ние сме тези, които решават в крайна сметка. Да, и всъщност вече дори вашите тикети да не са толкова систематизирани, вие анализирайки съдържанието, може да получите много подробна информация, пък това какво се случва, къде са най-много проблемите, в кои сфери и оттам пък да си оптимизирате още процеса, което по-рано говорихме, нали, точно. Какви реални бизнес резултати могат да очакват организациите при използването на изкуствен интелект? Като дори ако имате данни, които може да цитирате, ще е интересно. Разбира се, на първо място, това си отново спестените часове. Нали, каквото има да си говорим, в различни сектори. Гледал съм чел съм и проучвания от Адеко груп, които при тях в определени екипи спестяват служителите по 1 час дневно. И представете си 20 души по 1 час дневно за цяла седмица, колко часове спестяват. Или, да речем, адвокати, които спестяват, да речем, отново по 4 часа седмично. Като погледнем като годишни резултати, това може да са десетки хиляди левове спестени, нали, които не се фактурират, например. Така че определено в различни области. Аз мога да дам един пример с проект, нали, върху който ние от Крайон сме работили и, нали, той е публично достъпен в интернет, за Hellenic Bottling Company. Знаете, това е бутилираща компания, една от най-големите въобще в региона. Проект, който използва AI, за да идентифицира една от 220 хиляди резервни части в техните заводи. Тоест, приложение, което сканира частта, когато нещо се повреди и веднага изпраща заявка за нова такава част. Нали, самите служители, ако трябва да идентифицират тази част сред всичките останали 220 хиляди възможни, това
до сега отнемало изключително много време и усилия. Ето един пример с AI, в който AI е обучен, запознава се с начина, по който изглежда всяка една част и асоциира с определена от асортимента. Така че отново най-вече в производства, където може процесът наистина да се прекъсне и да бъде критично, наличието на подобни възможности, подкрепени от AI, изцяло променя начина, по който работят хората в сектора. И това в един момент дава свръхчовешки възможности на екипа, защото те няма как да проверяват толкова често тази част, примерно. Те могат да проверят на регулярни интервали, но всъщност тук вече сме от съвсем различен мащаб. А Димитър, при вас можеш ли да споделиш опит от твоята практика, от твоята работа, точно за ролята на изкуствения интелект за подобряване на бизнес резултатите? За мен това лично от моят опит, който е, поне това, което аз правя, като правя проучвания. Тоест набавям си по-бързо информация за по-различни проблеми или пък сравнявам нещо, но определено усещам как ти дава ефективност този инструмент и виждаш как би направил това проучване за няколко часа, а пък всъщност за 2 минути получаваш информация и знаеш какво да правиш вече. Така че моята ефективност... Тоест си подпомага и вземането на решения и яснота върху решаването на конкретни бизнес проблеми. По-ранни въпрос, който беше за Алекс, всъщност има два начина да гледаме на нещата. Единия или същия екип може да прави 10-кратно и 100-кратно повече работа, или пък същата работа може да се прави от по-малко хора. Винаги го има, това са двете страни на една същата монета. Тоест може фирмата да стане по-продуктивна, може да прави повече работа. Има ли значение големината на компанията? Може ли малкия и средния бизнес да се възползва от изкуствения интелект и от инструментите с изкуствен интелект? Според мен определено може, защото точно предната ми мисъл е, че малък екип може да работи като доста по-голяма компания с AI инструменти и всъщност да става по-конкурентен и същевременно супер компактен, защото може доста повече неща да върши и нямаш нужда от голям екип от всеки отдел, като може да имаш по един човек горе-долу. Абсолютно. Аз като дадох този пример с счетоводители, да речем, AI вече има определени инструменти, които до такава степен се развиват, че те могат да вземат контрол върху компютър, да отворят фактура, получена по имейл, да сканират данните в нея и да ни я въведат в системата. Така че в един момент, когато имаме подобен инструмент наличен, излиза, че дори и един или двама души вече отхвърлят тази работа и може да се фокусират върху други процеси, в които техните знания са по-полезни. Така че всеки малък бизнес може да го използва, дали ще е за комуникация в социалните мрежи или отново ще е за валидация на документи, договори, създаване на съдържание. Всеки може да го използва, и най-вече защото вече е толкова достъпно. Вече един абонамент за подобен инструмент между, може би, $20 и $30 на месец. Сравнявайки това с времето, което спестява, мисля, че възвръщаемостта е ясна. Да. А с какво трябва да започне организацията, ако вече е решила да внедри изкуствен интелект в своите процеси? Кои са стъпките, които трябва да премине? Аз честно казвам това, което забелязвам много често и се случва, една организация, като че ли за да не изостане, скача веднага, купува лицензи за инструменти за изкуствен интелект, започва някакво хаотично раздаване на тези лицензи на различни служители в организацията. Реалността е, че този подход не работи. Вече съм го виждал на много места. Обикновено се започва с дефиниция на проблема, на болката. Какво не работи в нашия отдел? Кое е това нещо, което ни отнема толкова много време и наистина може да го подобрим? Така че оттам вече идва и избора на инструмента, да речем. Ние какво ще закупим, и с какво ще започнем? Как ще почнем да го използваме? С нещо по-простичко, с неща, които имаме яснота, че директно отутре може да започнем да прилагаме инструмента и да ни спестява време, да може да го измерим, да измерим каква е промяната. Дали ще са документи, които
обработваме за 2-3 часа на ден, нали, и след въвеждането на AI ги обработваме за, знам ли, 10-15 минути, нали, трябва да намерим и нещо, което да измерим като резултат. Ами аз определено смятам, че не е нужно да се преправя целият бизнес модел, не е нужно да се изхвърли всичко, да се започне от начало, а хубавото е, че може в текущо състояние, това, което Алекс каза, ако знаеш какъв ти е проблем и знаеш откъде проистичат най-големите ти болки, оттам да започнеш. И всъщност може да си намериш консултант по такава тема, който да ти помогне, да те заведе до решението, да ти даде съвети за оптимизация. Между другото, много срещани с Крен са точно за това и ние сме така много впечатлени. Аз ще бъда честен, нали, в избора на инструмент. Нали, също. Ами да, има много общи инструменти. Нали, всички знаят за ChatGPT или за Microsoft 365 Copilot и така нататък, но има и специализирани инструменти. Тоест, ако пък някой се занимава с пазарни проучвания, има друг специализиран инструмент за това. Нали, или ако някой пише код много, нали, има инструменти за това. Обикновено това, което наблюдаваме е, че компаниите залагат на някакво общо решение и после намираме определени служители, които казват: аз не успях, нали, не ми донесе ползи това решение, пробвах това да направя, това да направя и това да направя. Да, няма ползи, защото то не е създадено точно за проблема, който искате да решите. И това до известна степен се дължи именно на липсата на комуникация с консултанти или хора, които са наистина дълбоко навлезли в тази сфера. И същевременно в други ситуации липсата на обучение. Ние му казваме откриване на топлата вода. Да. Тоест не е нужно всеки път да откриваме колелото и да открием топлата вода. Може да се възползваме от опита на хора, които вече са работили по този проблем и така доста по-синтезирано да ти помогнат. Кои са основните предизвикателства, с които организациите се сблъскат при внедряването на инструменти с изкуствен интелект? Ами да, аз тук имам няколко примера определено, да се включа. Това, което ние винаги се стремим да обучаваме нашите колеги е, че това, че един продукт е безплатен, не значи, че човек не плаща. Защото данните вече са новото злато. Нали, това е дори определено, щом някой ти предлага нещо безплатно, значи печели от другаде. И всъщност това, с което ти захранваш AI, е според мен много важно човек да се замисли какво изпраща там. И това, което е едно от предизвикателствата е да обучаваме колегите да използват AI, който компанията е закупила и който има абонамент, защото тогава имаме защита на тези данни. Това, всичко, което изпращаш към тези инструменти, то се съхранява в твоят балон по този начин и не се използва за обучение или пък за отговори на други компании. Така че това е нещо, което така компаниите си струва да се замислят дали искат данните им да се споделят или е по-добре, както каза Алекс, да си имат един абонамент и да са спокойни, че могат да ползват пълните функции на този AI. Това наистина е голямо предизвикателство, нали, и аз мога да отбележа и от работата ни заедно, също така. Нали, нали, и екипа на Митко и нали, по принцип това нещо стандартно и за доста организации, които наистина държат на това лични данни или финансови данни да не изтичат в интернет. Това наистина е много голямо предизвикателство. Да защитим данните и да сме сигурни, че те няма да бъдат хаотично използвани. Нали, и в тази връзка нали, и ние сме работили, впечатляващи са и постиженията в тази насока, нали, които и вашия екип е успял да постигне. Но други предизвикателства, понеже спомена и служителите, понякога хората са нали, човешкия фактор. Човешкият фактор също е много голямо предизвикателство, защото ако започне въвеждане на AI, обикновено така се случва по инициатива на компанията или на някой отдел, веднага се започва на този AI, сега ще ме замести ли? Нали, да не би след една година да се окаже, че няма да бъда вече на тази позиция. Нали, така че тук го има и този момент, че трябва хората да бъдат обучени, да бъдат запознати. Това е вече въпрос на change management, нали, как да се подходи в конкретната ситуация, да бъдат така постепенно запознати с
ползите. Реално това води до повече удовлетвореност за самите служители. Да, защото ти освобождава време да правиш по-творчески неща, т.е. махва ти цялото повторяемо ежедневие. Всъщност, аз не мисля, че хората трябва да се плащат от това, че ще ги заместят, защото тези процеси са на доста по-голям мащаб и те се случват в бъдещето, а реално това дали аз ще реша днес да го използвам или не, няма да промени изхода на цялата ситуация и всъщност по-добре да си помогна, защото по този начин ще имам възможност да правя по-интересни неща. И определено съм на мнение, че това, че страня от него няма да ми помогне в никакъв случай, защото напротив всички останали, които го ползват, ще бъдат по-бързи, по-ефективни. Нужно ли е да има вътрешен екип, който да следи тази интеграция, да помага при всъщност осъществяването на интеграцията на тези решения? Според мен не. Според мен това е така ли, че отчасти роля и на IT отдела, тъй като ние имплементираме множество софтуери и всеки един от тях на работата ни е да го конфигурираме така, че да работи в най-добрия начин за хората, които са наши колеги, но пък и също време да не им позволява да правят неща, които не са окей. От към фирмени регулации, от към закон и така нататък. Да, като специализиран екип най-често не се налага. Обикновено при подобни решения е достатъчно да се работи с консултанти и с IT специалисти, които съвместно си помагат и внедряват подобни решения. Иначе тесни специалисти в областта или пък такъв екип, който да си заделим за работа с AI или внедряване на AI, е много голямо изключение. Това се случва в много големи корпорации, където те искат да разработят специален модел за тях, да речем, който да използват в много важни процеси, които и да има достатъчно добра възвръщаемост за тяхната инвестиция. По-скоро на нас са необходими хора от отделните отдели, които са запознати с тяхната работа, така че те да обучат този модел максимално близко до тяхния контекст. Защото ние ще им го дадем като инструмент, но ние не можем да го конфигурираме вместо тях в контекста на работата им. Така че по-скоро две части от към технически отдел и от към вече бизнес отдел, който се занимава с тази тема конкретно. Какво бихте посъветвали компания, която все още се колебае дали да внедри или да използва изкуствен интелект в своите процеси? Честно казано, ако една компания не инвестира сега в изкуствен интелект, аз бих казал, погледнете вашите конкуренти, защото те вече го правят. И ако направим някаква аналогия, честно казано, все едно сме през 99-та година и компанията се чуди, аз трябва да имам уебсайт. Или сме през 2000, след като измислиха iPhone-а, вече сме към 2009-та и трябва да има мобилно приложение. Има някои неща, от които не може да избягаме и честно казано, по-добре е да започнем с внимателна но употреба на AI, да се запознаем с възможностите, отколкото изцяло да пропуснем тази възможност и да оставим конкуренцията да ни изпревари. Защото ако си говорим за оптимизация, представете си писане на код или пускане на продукт на пазара, ако някой го прави 50% по-бързо от нас, очевидно има изключително преимущество. А ние, ако нищо не правим, просто оставаме в миналото. Като финал, защо точно сега е моментът за изкуствен интелект? Сега се намираме в наистина, честно казано, изключителен момент. Първо имаме тези огромни масиви от данни. Нали така? Имаме и хардуер, който позволява всъщност всичко, което виждаме да се случва, дали ще е създаване на изображения, на видеа, на документи, на всякакви процеси. Просто моментът е наистина изключителен и същевременно всички тези алгоритми, те така са се променили, че нещо, което изглеждаше космическо и недостижимо за обикновения човек, вече е налично. Така че сега наистина е идеалният момент да направим този скок, да се възползваме от тази възможност и да променим начина наистина, по който работим с AI.
Аз бих казал, че сега е точно още момента, в който не е такава видима разликата в хора и компании, които са силно AI ориентирани, защото това рязко според мен ще се увеличи в бъдеще, т.е. все още има време да се адаптираме към една предстояща. Да бъдем едни от първите, така да се каже. Да не изостанем и да сме наваксващи. Да. Добре, благодаря ви много за този разговор. Това беше всичко от нас. Благодаря ви, че избрахте Технически погледнато със съдействието на Крайон. Не забравяйте да ни гледате и слушате на сайта zonefortech.bg, както и във всички популярни платформи. И не забравяйте, разбира се, да се абонирате за канала ни в YouTube.